Мене ми е интересно, понеже наскоро имаше избори, интересно ми е такъв тип явления в международен мащаб. Те как влияят на пазара на недвижими имоти в България? Влияят най-вече на стреса на хората. Как влияят? Парите обичат спокойствието. И когато има някакви сътресения политически, както имаме ние войни около нас, някакви идиоти, които искат да излизаме от Евросъюз и така нататък, това пречи на човек да се направи план или някаква прогноза по някакъв въпрос. И когато всеки се гледа собствената малка икономика, т.е. семейство, в личен план как е, нормално този стрес да му се отразява, да му пречи на взимането на решение. То може да е в двете посоки да е пречката, т.е. или да ти даде спешност да купиш нещо, защото това ти дава някаква сигурност, какво да прави имота, или обратно, да си толкова стресиран, че да не смееш да направиш никаква стъпка, защото почваш да се притесняваш за работа, за взаимоотношения, за мира, за всякакви неща, които всъщност са извън твоя контрол. Всичко, което е извън твоя контрол, не би трябвало да притеснява. Но така е устроен човек. Така че долу-горе там нещата са по-скоро психологически, емоционални, отколкото как всеки ги вкарва в неговата таблица и как взима решение. Със сигурност се отразява на пазара. Въпреки че нашия пазар доста странен последните 2-3 години. Всички виждат за какъв бум става въпрос. Голямо строителство. И всички очи са... Да, в смисъл това е. Кои са основните характеристики, които различават нашия пазар от този по-на запад, в Щатите? Нашия пазар в момента е в топ 3 на Европа по спокойствие, говорят теоретично, що касае банковия пазар и икономиката на страната. България всъщност минава доста стабилно през последните 2-3 години, за разлика от западните икономики, които преживяват доста големи сътресения. Аз януари месец пътувах до Швеция и там прямо пазара строителната активност е надолу с 72%, което даже при военно положение няма такива големи спадове. Там кредитите, да кажем, за бизнеса са опорядъка на 15% лихва, за което за една такава голяма икономика е доста фрапиращо. Лихвите по кредитите бяха стигнали 8-9% и половина. Сега вървят надолу малко, но да кажем са около 7, не съм проверял скоро. Но подобни проблеми има в Германия, в Франция, в Англия също. Там нивата са по-различно. Кажем, икономиките, които са по-близо до нас, като Полша, Чехия, Унгария, относно това, което хората много обичат, тая любима тема в последните години за еврото, те преживяха доста тежка криза, тъй като инфлацията доведе до спад в тяхните местни валути и освен повишаване на лихвения процент, се обезцениха и валутите им, което беше двойно удар за икономиките. И буквално, първо аз говорих с колеги в Полша, те казаха за 6 месеца, буквално пазара беше мъртъв. Тя ги е спасил притока от над 2 милиона украинци във връзка с това, което каза как влияе политическата обстановка. Едни печелят, други губят. В пазара в Полша, наливайки 2 милиона човека, които са много бързо се адаптираха и влязоха в икономиката на страната, те сега, примерно, икономиката им расте на Полша. Полша е голяма икономика. Докато, примерно, България ние така не сме много добре подготвени, чисто може би психологически, а и бизнеса ни да се адаптира бързо и, да кажем, да усвои тези хора. И долу-горе така наречените беженци, те минават само през България и заминават, пък иначе всички се оплакват, че няма, да кажем, работни места. Че няма хора за свободните работни места. Така че това са неща, които влияят. Лихвените проценти, всъщност банките като най-големия играч, винаги казвам някой, като каже какъв ще бъде пазара за прогнози, гледай какво правят банките. Когато банките бягат от един пазар, те си спират да инвестират или повишават лихвени проценти, или повишават или намаляват всъщност оценките на имоти, които дават и така нататък. Първо при нас от 1 октомври банките сложиха едни рестрикции относно процента, в който финансират от стойността на имота, което са
отрази по някакъв начин и още не знаем, но най-вероятно след нова година ще почнат банките да имат някакви рестрикции, т.е. да финансират по-нисък обем от стойността на жилището. Това ще рече, че купувача бъдещия или настоящия ще трябва да даде повече собствени пари. Разбира се, ние имаме доста банки все още за този малък пазар. Те намират други инструменти, с които да финансират много често и 100% от стойността на имота, така че почти сме сигурни, че това няма да се отрази кой знае колко на пазара. По-скоро на взаимоотношенията вътре между банките. Ти спомена, че така, в България си активен пазара и все още така, България се минава стабилно последните години. Кои са най-активните градове в България? Там, където има хора, то е ясно. България си има много тежък демографски проблем, но с имотите хубавото е това, че трябва да следят къде отиват парите, а не хората. Защото много хора казват, че има много празни апартаменти. Те има празни апартаменти, но те са празни в, кажем, северо-западна България, защото хората там се обезлюдява района. Що касае, да кажем, 4-те големи града, където всъщност икономиката е най-активна, те генерират най-голям приток от хора, тъй като хората отиват по-близо до работното място. Тоест, нали, както животното ходи по-близо до водата, защото трябва да пие вода, за да оцеля, хората имат нужда от доходи, за да живеят нормално. И отиват там, където са по-добрите икономики в България. И София, Пловдив, Варна, Бургас, виждате какъв бум има в новото строителство. Ние това, което наблюдаваме всъщност е, че хората продават старите си имоти и влизат да живеят в нови или ипотекират стари имот, купуват нов. Ние все още над 50% от хората не живеят в панелни жилища. Така че ние първа имаме тая смяна от старо към ново и тези жилища в крайна сметка не са вечни. Не визирам само панелките, между другото. Според мен и според много строителни инженери, с които съм говорил, най-ниското качество строителство е това, което се строи в 90-те години, т.е. в първите години на тези демократични процеси, тъй като тогава много хора се учиха на гърба на имаше едни кооперации, които се събираха хората и заедно строяха, долу-горе наемаха едни бригади, няма асансьори, повечето няма так 16, така наречения, той се въведе доста по-късно, но имам предвид, че съвсем друго качество на строителство, което е необходимо в съвременния свят. И тези сгради в някакъв момент се построят, ще се съборят, на тяхно място се построят нови и така. Това е един безкрайен процес. За съжаление, при нас никой не се грижи, нямаме истинска жилищна политика, т.е. никой не следи пазара от каква нужда има, колко жилища, за да се отпускат повече или по-малко разрешение за строеж. При нас, примерно, е много забавно с това строене на жилища, като всяко жилище трябва да има място за паркиране. Поне едно. Което ще рече, че като построят сега в момента 1000 апартамента, да кажем, в някаква част на младост, те си вървят с около 1000-1100 гаража и паркоместа, след като, да кажем, един район младост в София има прекрасна инфраструктура. Вече. Тя общината и държавата, каквото си зависи от тях, това е направено. Големи булеварди, широки улици и метро и още няколко вида транспорт. И това вместо да ограничиш трафика, ние създаваме чрез строителство, на практика създаваме трафик, тъй като когато имам паркомясто, ще имам кола. И няма да ползвам метрото. И ние продължаваме да дишаме, оттам да води до заболяване и така нататък, да не влизам в тия политически неща, но те са много прости инструменти, които е много лесно да попиташ как е примерно в Чехия. Аз сега се върнах от Прага. Обещах се, че вече където пътувам, ще правя снимки, за да ги качваме, за да може хората, които гледат, те са изненадващо много. Това, което правим е да виждат всъщност това, което си говорят някакви легенди, че те всъщност са верни. Качеството на строителство в България, особено пък спрямо цените, които са на пазара, е, смея да кажа, на доста високо европейско ниво със сигурност. Аз това, което видях в Прага е използване на добри материали. Самите груби строежи на сградите са доста по-ниско качествени от това, което се строи в големите градове в България. Довършителните работи тук са в пъти на по-високо ниво. Ще дам пример, че там примерно се правят много малки входчета, лобита
и общите части, които са стълбищните клетки, които вървят нагоре, да кажем са на бетон, който е само боядисан, с един метален парапет. И това се продава на цени 6000, 7000, 8500 евро на квадрат. Сега там се ценообразува върху чистата жилищна площ, но пак, нали, тя общи части са около 15-20% да кажем от това. Така че говорим за много по-високи цени от София и доходите, между другото, в Прага, средните доходи не са много по-високи от доходите в София. Така че спрямо качество и спрямо доходите на хората в големите градове си мисля, че за съжаление на повечето хора цените ще продължат в дългосрочен план да си растат. Надявам се с нормални темпове, които расте една икономика. Долу-горе по света, в развитите икономики, имотите скачат с едни 4-5% на година, което долу-горе е малко над инфлацията, която има големите икономики. Докато при нас, нали, има малко по-големи скоци нагоре-надолу, но това е нормално. В смисъл, доходите на хората растат, има инфлационни процеси. Друго, което се появява може да се каже, че е проблем за пазара, е, че се появиха много цели структури, които ние ги наричаме ботове. Те изкупуват на ранен етап апартаменти, много строителство, на зелено, така наречено. Те с идеята да го продадат на малко по-късен етап с някаква печалба. Те са супер вредни за пазара, защото те не помагат на никой. Да, факт е, че частично финансират строители и инвеститори, но там как се плаща, на какви нива, кой какви данъци плаща, това въобще не ми се коментира, но на практика най-ниските цени се изваждат от пазара и оттам средната цена става по-висока. Нормално. Като делим 1,10, ги разделим по средата, средната цена е 5. Но като махнем от 1 до 5 цените, т.е. нали, говорим най-ниските нива, когато започва един проект или пък когато прехвърлим готови жилища, при нещо, което е за ремонт, или човек е силно мотивиран да продава, тези имоти не стигат до пазара, тъй като има цели групи, които се занимават с покупка на имот, ремонт и препродажба, или просто купуват и препродават мигновено, още понякога, докато са на предварителен договор. Просто заради това, че някои са успешни тия пари, някой друг плаща и продава. Вече има такива хора, които това им е бизнеса. Нали, това се случва на всички по-зрели пазари, така че нормално беше случай така, но специално за новото строителство това според мен е проблем, тъй като крайният купувач трудно стига до тези бързи сделки, тъй като има цели групи, които отиват, купуват там 10 на 5, 20 апартамента и оттам нататък цената се повишава и до крайния клиент стигат по-високи цени, които той би трябвало да получи, когато купува на първоначална фаза на строителство. Естественият въпрос след това би бил как крайният клиент би могъл да достигне от тези цени, преди да са излезнали на пазара, преди да са изчезнали за него. И това, което аз винаги казвам и ние казваме, е, че човек трябва да ползва някой, който е професионално и се занимава само с това. Нали, при новото строителство там обикновено се продава без комисион за купувача, което ще рече, че ти едва и купи директно от инвеститора, но там има толкова много грешки, които се случват, че как да кажа, това не съветвам никой да го прави. Никой да не го прави. Спокойно може да се наемете брокер, който той може да вземе пари някакви от инвеститора, някакъв процент, за да не ви натварва сделката, или да си го наемете вие да му плащате, а той да преговаря от ваше име и да следи за определени имоти и нови проекти в района. И най-вече хората се вторачват в продажната цена, особено на квадратен метър, което е най-забавният начин да правиш анализ на един имот. Най-големият проблем е кой ти е съсед. Защото ние не си купуваме квадратни метри, си купуваме начин на живот. И когато си купиш в една бъдеща сграда, аз живея в една сграда, в която продажната цена е над 4000 евро в момента в София. Няма да коментирам нормална ли не е нормална, защото хората я купуват, значи окей, тая цена. Долу в партерните помещения имаме
две магазинчета, които собствени са си купили имотите на зелено и тези два магазина са с една и съща дейност. Те докато са купили са директно от инвеститора, той не им е казал, че съседния магазин ще е с абсолютно същата дейност като тяхната, защото него не го интересува, него го интересува да си продаде имота. Докато, примерно да кажем, ако се обърнем обратно, брокера, който наемете, той ще проучи това и ще ви каже да знаеш, че съседния имот е това и това и ние не трябва да даваме тая цена или просто трябва да сменим проекта или да правим нещо друго, тъй като според мен тези магазини, те сега може би са купили с кредит, бизнесът им силно конкурентен, те си пречат един на друг и най-вероятно и двамата ще фалират. Нали? Най-вероятно. И то заради лоша сделка с имот, не заради лошо управление на бизнеса. Защото много хора си мислят, аз правя бизнес толкова години, какъв е проблемът, ти ли ще ми кажеш как да правя сделки с имоти? Да, точно аз ще ти кажа, защото цялата информация на практика е при брокерите. Реални сделки, кой къде продава, кой как е с предходни обекти, дали този обект ще бъде завършен на време, дали съответният инвеститор има финансите и паричните потоци осигурени, да кажем, от банка, за да построи този проект. В момента в София има 10-15 проекта, за които аз сега се сещам, които са с забавени срокове 4-5 години. Имаше един голям ръст на цените на строителната себестойност последните 2-3 години. Тези, които продаваха на зелено, сега цените не ги устройват, защото те не са готови, да кажем, да построят нещо с много по-ниска печалба или понякога е на загуба, само и само се запазят името. Просто ще сменят името и тези проекти ще си останат още дълго време. Сега се водят едни дела и така нататък. При нас, тъй като нашия пазар е доста скрит, няма къде да следим тази информация, хората се втурват и купуват включително от същия инвеститор. Да не говорим, че купуват на вторичен пазар. Примерно някой идва продал се в, примерно, Ямбол панелката или земеделските земи, идва в София и казва, аз си купувам, тя сградата е почти готова, много добра цена ми даха и някой припродава, знаеки, че този проект е назад. Никой нищо не проверява. Те казват ми, той ми даде там един договор, тя цената беше добре, то е почти готово и да, в момента разбрах, че се препродават имоти в сграда, която си от 10-12 години на пазара, недовършена. Тя е доста известна, нали? Там един златен век има до Кемпински в София. Просто ми е забавно как хората скачат да правят такива сделки. Нали? Аз това няма логика, няма нищо. Може да е някой, който е много богат и иска да прави някаква спекулация, най-вероятно за някой ден, ако се завърши тази сграда, той ще изкара някакви пари. Но всъщност инвестициите в имот са най-важни и най-търсени, тъй като дават сигурност. Тоест, може да го пипнеш това и така нататък. Хората се вторачват с цената, аз би ги посъветвал да се вторачат в правния анализ на една сделка. Защото цената, хубавото на недвижим имот е да купиш с малко с 4-5% по-висока цена. Те в рамките на 5, 10, 20 години, в които ще ги ползваш, тия 5% изчезват много бързо. Т.е. тъй като стойността на имота ще нарасне така или иначе се удвои в тия 10 на 15 години. И това, че си купил с няколко процента по-скъпо, не е проблем. Ако обаче си купил нещо, което няма да се довърши, или има юридически казус вътре, неизчистена собственост, всякакви други проблеми, които може да има, нали, за целта трябва да ползвате адвокат, ама не който се занимава с бракоразводни дела. Нали? И идва и се пени там на сделката и подскача, защото бил адвокат, пък да кажем, ние сме брокери и какво ли разбираме. И той си набъхва клиента с извинение в някаква девета глуха, тъй като той също не е наясно. Затова, примерно, един от съветите, който винаги даваме, е хората да ползват адвокат, който е наясно с сделки с имоти, там вечни права и така нататък. Т.е. той прави сделки десетки всяка година. И брокера може да се говори на един език с него. Проблема при нас на нашия пазар е, че всеки изпълнява по 10 роли. Защото сме лакоми задници и брокерите повечето са и адвокати, и счетоводители, и архитекти, и там, нали, любимо е брокера влиза и казва, това може да го направите, това може да го направите, или казвам, ще го продажа, човек. Нали, той, ако ще трябва да го прави от 308 или от 2-4, нали, ще си купя някакъв такъв готов имот. По същия начин, нали, за какво ти е този адвокат, аз ще проверя всичко да не плащаш. Нали, това е изключително вредно за бизнеса.
Тоест всеки трябва да се знае неговата работа. Проблемът е, че примерно адвокатите масово искат да щипнат от сделката. Нали. Тя ги боли душата, че той хонорара му е 500 000 лева, а пък брокера ще вземе, да кажем, 3. И те плачат с едни тежки сълзи и кълнат брокерите, пък всъщност, ако не са брокерите да движат пазара на недвижими имоти, 80% от адвокатите ще лапат мухи. И то трайно ще ги лапат тия мухи. Трябва да има ясно установени взаимоотношения и те стават с умения и професионализъм, който човека развива, ако иска да се развива, разбира се. До там стигаме до това, нали? Какво прави един брокер, примерно. Да, с това исках да попитам, с оглед на това, което казваш, каква е визията на iBrokers за пазар на недвижими имоти в България и услугата брокер? Много такива политически въпроси ми задаваш. Сигурно ще се кандидатирам за... Днес ще изберат председател на Народното събрание. Няма да се кандидатирам. Това ми е визията за пазара. Ами визията за пазара ми е... не е много позитивна. Говоря от към взаимоотношения на пазара, тъй като със сигурност пазара на недвижими имоти по света трябва да има регулация, в която участва държавата. Държавата визирам нуждите на пазара от нови жилища и оттам нататък, тъй като новото строителство всъщност е това, което движи целият пазар. При нас на новото строителство е пълен мармалат. Мисля, то излезе всичко уредено. То е уредено от към строителна документация, устойчивост на сградите, земетръсни 9-10, не знам колко е по скалата на Рихтер. Тук трябва да нагърмят с някакви не знам какви бомби, че да съборят. Както виждате, едни стари сгради не може да съборим. С взривяване, он един Бургас взривяха една сграда, 2 или 3 пъти я взривяха, не знам дали сте го видяли това нещо и не можаха да я съборят. Това са складови, строени преди 50 години. Сега ще се чешат по главите какво да ги правят. Тоест, нали, от към качество на строителство нещата при нас са на много високо ниво. За съжаление, от към регулации са много зле. И то е нормално, защото България е, за съжаление, едно от имената, които имаме за пазара на движими имоти, че сме паралелната на Европа. Нали, тук много лесно може да превъртиш едни пари и те да станат като бебешко дупе, нали, чистички, белички и това става много бързо, много лесно и законът. Всеки на неговото си ниво, особено на тези цени, те имат интерес да растат цени, защото така по-лесно стават нещата. Аз един апартамент в София мога спокойно да изпера 1 милион. Ще го купим по време на строителство, ще го пишем, че струва 100 000 и 3 години го владея и след 3 години мога да го продам за 1 милион, колкото всъщност струва, да кажем. И то е 1 милион, аз 3 години, като държа едно жилище, не дължа никакви данъци. В България е такъв закон. Даже и държавата не взима някакъв данък от тази на хартия голяма печалба. За втори имот е 5 години. Значи аз за 5 години и 1-2 милиона, които съм ощипал, бивайки някакъв си, няма да коментирам какъв, мога да си ги узаконя и да се наслаждавам на живота. Затова някои работи в България доста се отлагат и се мотат, но да не навлизам в тия политически драматурги и схеми. Пазара има нужда от заявка, в която държавата дава чрез разрешение за строеж и инфраструктура на предприемачите за нови жилища и оттам всички търговци, архитекти, инженери, доставчици почват да работят. А оттам се раздвижва и пазара на старо строителство, тъй като хората виждат новото, което винаги е по-хубаво, по-съвременно, виждат на какви цени е, по този начин се устойностяват долу-горе на какво могат да продадат и старото, продават и това води до активност на цялата икономика. Нали, отношението, което пазара и свързаните с пазара на недвижима собственост сектори в България, някъде около 30% от брутния вътрешен продукт. Тоест, нали, ние имаме интерес този пазар да е активен, но не може, примерно, да няма, примерно, регулация на наемите. Защото наема предоставя покрив над главата и това е да практика социален елемент. Тоест, аз в момента този ръст, който се случва с наемите, това го няма никъде по света в развитите икономики. Насякъде има ясни закони с колко може да повишиш наема и по каква причина да го повишиш този наем. Тоест, задължително, за да повишиш наема в, да кажем, в Щатите или в Европа, да не давам пример с конкретни държави,
ти трябва конкретно да подобриш начина на живот на този човек. Тоест да инвестираш нещо конкретно. Наемите са доста по-дългосрочни, взаимоотношенията са ясно уредени. Това води до други плюсове и минуси, нали? Това е ясно, но при нас тук е как да кажа, жилищата трябва да са достъпни и това е съвързано с доходите на хората, с начина, по който те се движат, колко е лесно това, с начина, по който е регулиран пазара. При нас, примерно, всеки може да стане брокер още днес. Няма нужда да е утре. Трябва да има един телефон, ние всички вече имаме телефони, и да се обяви за такъв. Те даже вече не си правите визитки, офиси, такива неща, защото бил в някакъв коуъркинг или той се работил от къщи. И най-жалкото е, че хората се доверяват на такива хора и оттам пък варят избори за целия бранш. Но това е с много бизнеси, защото никой не иска дипломата от някой, като започне да работи, и много рядко хората, за съжаление, искат, дай ми да кажем, няколко писмени препоръки, дай ми някаква, как да кажа, нали, историята на твоя бизнес, нали, от колко време си имаме, от през това време какво си свършил. Защото, нали, ти можеш да си 10 години на пазара, ама са 10 пъти по една и съща година, т.е. ти имаш една година опит. Нали. В какво инвестираш, как се образуваш, откъде учиш, кой ти е ментора. Сега, ако примерно имаш казус, който не можеш да решим, на кой ще се обадиш, нали, и така нататък. В смисъл, ние сме тук малко, взимаме решение на база той ми е приятел и това обяснява всичко, обаче той ми е приятел, това значи, че ще ми вземе ефтино и оттам нататък аз не задавам въпрос за качеството на услугата, обаче съм готов винаги да се оплаквам, т.е. се разваля приятелството. И нали, винаги трябва човек да се зададе въпроса, чакам, ако аз задоволявам нуждите на моя приятел, т.е. да му направи неговия живот по-добър, или имам за цел да свършва някаква задача, която е конкретна, с конкретни резултати. В случая да продам, да купя имот, да наема, да инвестирам и така нататък. Това, че някой ми е приятел, не го прави качествен партньор, служител, наемник. В случая е брокер. Но в нашия бранш това е честа практика. Как може да ги различим? Качествен от некачествен експерт, така да кажа, брокер? Ими най-често, като има кой да попитам. Аз винаги казвам, нали бе, дигни телефона и питай 3 човека или му кажи, дай ми телефона на предходния си клиент, аз да обсъдя с него какъв си, що си и така нататък. Ми дай телефона на поне 3-4 клиента, да мога да си избера. Защото тия, които са шанаджиите, както им казваме ние, те почнаха да се учат. Те примерно си публикуват писмени препоръки, които те си ги написали. Няма проблем. Нали? Виждат, че да кажем, ние правим това и те веднага го копират и го слагат. Даже и тъй като те не харчат много пари, тъй като там нещата само приходи в едни красиви сайтчета и онлайн премеждия, в които аз съм, нали, най-великия брокер, оттам нататък той няма големи разходи за бизнеса, защото той не поддържа някакви скъпи структури, софтуери и така нататък. Той може да си позволи да харчи пари за много повече неща, за които, да кажем, брокери като вас не могат, тъй като знаете колко струва самия маркетинг по продажбата на имот и самото качество на обслужване, че то си струва пари и време, което няма как да правиш някакви безкрайни отстъпки или някакъв безкрайен шумен маркетинг. Аз искам да питам, защото сме на темата с брокери, какво е нещо, което определя професионалиста на пазара, в сравнение с човека, който гледа като основна функция това да снима имота, да качи обява, да проведе няколко огледа и евентуално да се проведе стискайки палци? И ще го кажа простичко. Нали? Професионалистът се лечи по това, че той има рутината много бързо и при много по-добри условия от това, което ще свършите сам, да свърши работа. Дали ще да продаде имота, дали да ви намери качествен имот за покупка. Нещата се случват много бързо и човека е видимо, че знае какво трябва да се прави. Няма суматоха, няма въртене на едно място. Той човек ще ви презентира, ще ви направи пазарни анализи, ще ви даде база данни от последни сделки, ще ви даде писмени или видео препоръки от предходни клиенти. Ще е много наясно в конкретни райони, а не навсякъде. Тоест няма ви поеме ангажимент за район, в който той не е в час. И много често ще ви казва не.
Това, че брокера е професионалист, ще ви стане ясно, че няма да е съгласен с повечето неща, които вие искате. И по това е ясно, нали? Той би трябвало да е като добрият доктор, нали? Ти отиваш, той не е много симпатичен човек. Той ви задава едни купчени въпроси, проверява, праща за допълнителни изследвания и се връща, и за него обикновено срещата не се случва мигновено, защото той човек е зает. Тоест, нали, като поискате да се видите с някой от нашите екипи, той, за съжаление, но и за радост, няма да може да реагира в рамките на 10-15 минути, или той може да ви приеме обаждането, обаче ще ви насрочи среща след 2-3 дни, ще ви зададе някаква купчина въпроси, ще му трябва време да се подготви за тази среща и така нататък. Ние по-голяма част от работата, професионалният брокер, който е добре обучен, има специфични умения, дълго време иска да е на пазара, той се личи по това, че той ще свърши 80-90% от работата преди да излезе имота на пазара или преди да излезете с купувача на пазара. Тоест, вие ще сте толкова наясно, че ще може да станете част от бизнеса. До толкова ще ви даде информация, свързана с това, какво се случва в момента на пазара. Ние си говорим някакви неща, такива алабала, каквито ние си говорихме в началото, за политически неща, пък избори, пък банките и така нататък. Тъй като клиента винаги го интересува някаква конкретна сделка в конкретен район за конкретен бюджет и в много кратък период от време. Ако брокера не може да го поеме този ангажимент ясно и категорично, бягайте надалече. Също брокера не иска да се занимава с един клиент 5, 6, 7 месеца, една година да се мота и така нататък, защото той през това време може да прави други сделки. Тоест той най-вероятно ще ви презентира нещо, което в рамките на месец-два ще се приключи и ще се продължи напред. То иначе няма смисъл да наемате професионалист, по-добре да си действате сам. Нали? Аз мога да дойда да обуча който иде, да му кажа, виж, направи това и това и това и не ме занимай. Продавай се сам или си купувай сам. Той ще допусне много грешки, нали? Но ако той не е готов да слуша, окей, аз ще му дам съвети и как да си направи сделката сам и той да си действа. Той е пълно с такива професори на пазара и ние не спорим с тях, съгласявам се и това е. Аз се забавлявам много с коментарите под нашите видеа. Между другото, няма нивото на хейт, който очаквах. Нали? Сега очаквам следващите видеа да има малко повече, нали? Да има по-забавно. Но нали, тези хора, които казват, че всички брокери са изроди, пиявици и там си им подобни, аз просто им пишем ние от екипа, абсолютно сте прави и продължаваме напред. Аз няма как да споря, защото той най-вероятно брокерите, които е срещал, са такива. Аз не мога да споря с това. Ние не слагам под общ знаменател, че всички брокери предоставят качествено обслужване и така нататък. Нашия пазар продължава да е на ниво 90-те години. Да, малко по-красивички неща. Ето, направили сме лого, тук някакви екрани вървят, нали, снимаме с някакви видеа, но всъщност нали, важно е отзад какво се случва. Нали, това е като едно семейство, ти ги виждаш, излизат на вечеря, облеченички, направенички, пък после виждаш, че, да кажем, мъжа пребивал жената и се развеждат и не знам какво станало и така нататък. При нашия пазар е по същия начин. 95% от хората, които участваме на пазара, за съжаление, не съм от тук и съм за малко. Нали, ако мога да изкарат някой лев. Затова кризите изчистват доста хора от пазара и също не бих препоръчал да работят с хора, които за тях не стои компания, която не е от поне 10 на години, 15 на пазара, тъй като тя последната ни криза беше, всъщност приключи преди повече от 10 години, 12. Тоест, нали, хора, които той сега направил 5 години, 6 години, 8 години, но той не е виждал какво се случва, когато пазара има катаклизми. Той няма уменията специфични за това да направи сделка в момента, в който тази сделка изглежда невъзможна или я няма, тъй като не е влизал навътре в пазара толкова много задълбочено. Говоря и в взаимоотношенията. Сега хората си мислят, че плескам тук 2 снимки в интернет, отварям 3 пъти вратата и взимам 3000 евро, 5000 евро, 2000 евро и така нататък. То не е така. Нали, искат се много, много умения, за да го правиш това. То може да се случи един два пъти. Може да се случи включително клиента да не разбере, особено купувача, той не разбира много за качеството на работа на брокера, тъй като той съди по качеството на брокера по имота, който се му е намерил. И той, ако брокера без да иска е оцелял и е
избрал правилния имот за тебе, че го е намерил. Той просто е бил на пазара. Той не може да го създаде, нали, да го изплете на една кука. Той казва, тя брокерката много хубава работа ми свърши, виж какво хубаво имотче и така нататък ми намери. Той имот просто е бил там. И е отговарял на твоя бюджет в този момент. Той брокера, нещата там са съвсем различни. Нали? Вече при преговори, при взаимоотношения с други колеги, при преговорите с управлението на целия проект, с адвокати, кредитни посредници, счетоводители, оценители, нотариуси и тъна, да не ги изреждаме сега всички, които... Проблема на брокерите е, че се взимат много на сериозно. Това е всъщност най-големият проблем. И те като направят една-две сделки, даже не една-две сделки, 5 пъти му се обарял някой, че евентуално нещо може да правят заедно и той вече почваме да разхождаме някакви костюмчета, почваме сега вече и се снимаме къде ли не е, включително и ние взехме се снимаме. И казва, аз съм голямата работа, експерт съм, мога да те обучавам даже как се случват нещата. Мога да ти кажа как е пазара, какво ще бъде, почва да правят прогнози, почва да говорят за балони. Пак ти слушаш балон, единственият балон в това видео или в тази среща е самия брокер. Нали? Пук с една кърфичка и то нищо не остава. Като зададеш някой въпрос. Ние, примерно, мисля, че на сайта има или трябва да се качи това нещо, може да си изтеглите въпросник за брокери. Тоест, нали, клиента да влезе и да каже, окей, аз не искам да работя с iBrokers, защото вие сте много нагли и говорите много гадни работи, дразните собствениците. Обаче си изтегля, искам един въпросник за други брокери. Аз гарантирам, че 99% от брокерите не могат да отговорят на два въпроса от тези 6-7 въпроса, които сме сложили. И по този начин ти можеш на практика да избереш кой е. Питайте брокера, що да работя с тебе? Що ти плащам? Колко ти е комисионната? Питайте го за пазара. Това са елементарни неща. Брокерите ги уволняват с два въпроса. Един е, той седнал на маса, пият ни ръки, слушат там лепа брена и го питат, какво става с пазара и настава едно дрънкане, все едно, че той е излязал пред, не знам, да говори пред цял стадион с хора, почва да ръкомаха, почва да обяснява пари, кредити, собственика изключва копчето и повече никога не го наема този човек или ако го наема, очаква да го наеме без пари или нещо такова или му казва, ако излезе нещо, обади се. Което е това. Другото е, като му зададе въпроса, много хубаво, каква ти е комисионата? И той каза ми 3% може да я намалим. И той също го уволнява, защото да съди по качеството на услугата за цената и най-вероятно той, който прави бизнес по масите, не е тяхния човек също. Нали? Тъй като на практика голям процент от нашата работа е безплатна. Аз ако не ви продам имота, вие колко ще ми платите? Нищо. Ако не ви намеря качествено имот, също нищо. Аз вече тази работа съм е свършил. Тоест, нали, ясно е, че клиента плаща за нашата услуга, чак когато ние сме свършили неговата работа. Ако е продал, той си е взел парите, доволен е и тогава си плаща. Ако не е доволен, може да не плати пак и в този момент. Ние примерно имаме 100% гаранция за качеството, така че ако не е доволен, казва чао. Ние в момента, в който я въведахме по COVID, вече няколко агенции даже го рекламират. Това им е като, как се казва, нали, кукичката, по която клиенти да дойдат. Нали, на Емина и ще ни платиш ти колко ти искаш, кога ти искаш и ще работиш с нас, пък всеки момент може да уволниш, така. Пък ние ги знаем, че са шанаджи. Ние ги знаем, че са шанаджи. В смисъл, че не са окей. Той има 5 фирми с различни имена, пък с не знам какво си и така нататък. Ние сме сега и брокерс от 12-13 години. Преди това аз съм бил в други структури, международни, някои от вас също, нали, но хората знаят къде и кой да търсят. И моят телефон и до ден днешен си е на сайта на iBrokers. Някой, ако има някакво оплакване, въпрос, похвала или там каквото и да може да дигне телефона и ще дигне на практика собственика на компанията. Аз гарантирам, че няма такава фирма. На нашия пазар няма така. Ако има някакъв номер, той ще е някакъв фалшив или ще дигне някой друг. Със сигурност го казвам това. Най-вероятно след това видео ще се появят такива, дето... Да, но пак няма да дигат те. Смисъл. След видео те ще сложат телефон, това е телефона на собственика, но няма да дигат те пак. Гарантирам го това нещо. Смисъл, това е пълен абсурд. Интересно ми е, тъй като засегнахме преди малко грешките за купувача, които той може да направи. През твоята гледна точка, кои са основните грешки, които купувачите правят? На тази тема има хиляди видеа, там клипчета и дъра-бъра, не прави това, направи онова, 3 грешки, за да мога да имам 1000 гледане и после ми се обади някой. Това не е нашия стил за правене на бизнес.
Това, което мога да посъветвам всеки купувач, е задължително да направи среща с един, двама, трима брокери, да се избере един, с който да се консултира, ако иска да го наема. Той има пълното право да не го наеме, ако не. Но ако да тръгнеш да правиш сделка без брокер, без да се консултира с брокер, е най-голямата глупост, тъй като хората си мислят, че обявите в интернет са пазара на недвижими имоти, а това въобще не е така. Там хората всъщност рекламират, но не продават имоти. Сделките стават при нотариуса. Сделките се случват в офиси. Не се случват в интернет. Все още не е измислено да става по този начин. Със сигурност е така. Съветвам ги със сигурност да имат адвокат, който да се консултират, ако може и да участва в сделката, най-добре. По цял свят хората говорят, нали, че всеки си има там негов си семейен адвокат, семейен брокер, семейен заболекар и тъна и тъна. Въпросът е, че хората вече са подписали някакъв договор и ползват адвоката, консултанта въобще, след като вече е станала някаква бела. Те тогава почват да търсят адвокати или брокери. Така че това са ми всъщност двата съвета, да се консултират с брокери и с адвокат. Всички останали неща да гледат 5-6 месеца, пък да си гледат парите, да си гледат кредитния посредник, пък банката, да плащат данъци за заплатата, за да имат кредити, всички останали неща. Това е въпрос на тема, която самия консултант, като се срещнете с него, той ще ви обясни. Но, примерно, ако ще финансирам с кредит, задължително трябва една година напред да не съм си прекъсвал. Айде, повечето банки минават 6 месеца назад, да имаш там осигурителни права непрекъснати, но е добре да срещнеш с кредитен посредник. Кредитният посредник е абсолютно безплатен също. Той пък да не говорим, че банките му плащат. Тоест, нали, той ще работи за вас, няма да той ви е абсолютно безплатен. Да, може да му дадете някоя друга препоръка, ако сте доволни от него. Но нещата, в смисъл две неща, които са абсолютно задължителни, са адвокат и брокер. Консултация. Дали ще ги наемате, ваша се работа. Понеже в днешно време е доста популярно интернет пространството и за брокери с видеа, маркетинг и тем подобни, и за собственици, съответно, купувачи, които отварят имот.бг, разглеждат на фона това, че имот.бг е сайт, където мога да си платиш, за да бъдеш топ агенция, да си платиш, да си топ обява и така нататък и така нататък. Какви са решенията за купувачите, за продавачите? Какво ти е мнението генерално за интернет пространството и онлайн продаването на имоти? По начина, по който работи в България, не трябва още да се показват главите там. В смисъл, собственик покаже ли си главата там, тя е отрязана мигновено. В смисъл, съжалявам, нали ще го кажа, но няма как да им помогна на тези хора в нито един момент. Те губят пълен контрол на това, което се случва. Най-забавното е, че те си мислят, че когато продават сами, контролират процеса, то е точно обратното. В момента, в който се пуснеш обява, има огромни вече агенции. Аз смея да кажа, че най-големите агенции на пазара вече са така наречените, ние викаме шанаджи, не знам какъв термин да кажа, измамници. Те са измамници, защото те лъжат. Фалшиви обяви, 40-50 имена на агенции, които всъщност са в един офис и ти подписваш с едната, пък другата идва, пък третата ти дава гаранция за качество, пък четвъртата прави не знам какви са неща. Ти няма как да разбереш какво се случва. Те ще закачат фалшиви обяви с по-ниски, с по-високи цени, по-добре отзаведени, по-лошо отзаведени, за да може целият трафик да минава през тях. Ще водят много обяви, много огледи, много хора, дали са крайни купувачи, дали са хора от техния офис, това няма значение, вие няма да го разберете. За съжаление, най-страшното е, че при пазара на наеми там нещата са вече брутални. В смисъл, там нещата са абсолютно безконтролни, а пък този, който настанявате в имота, включително може да се тръгне с някакви неща, мебели, така, всякакви работи. Вие не знаете какво се случва въобще. Какъв е той, откъде идва, какво работи, хората нямат практика, те казват, да ми дава найема и това е. А пък сега особено влизаме в предновогодишен период, долу-горе наемателя, ако не идва от друг град да се местим, а вие няма как това да го разберете,
той най-вероятно срещу зимата от някъде са го изгонили по някаква причина. Не е плащал, бил е лош стопанен, т.е. разрушил е нещо, дигал е шум, взимал е наркотици, направил го е нещо като публичен дом. Какви ли не случаи сме нямали, той в момента се мести и той казва, той ми дава много хубав наем, пускам го, но той след много година пак ще търси много място, когато вече не бърза, защото сега го гонят от някъде и той трябва да се настане. Той пазара наем си има сезонност и трябва да се внимава в кой момент какви хора приемаш да влядат в имота. За съжаление, ние нямаме примерно база данни от това да провериш този човек какъв му е случай. Нали? Ние си имаме там някакви начини, по които ги проверяваме. Работни места, заплати и така нататък, но тя заплатата пък не касае морала на човека. И най-лесно е да се обадиш на предния наемодател и да го чуеш. Примерно този човек какъв наемател беше. Това е доста просто движение. Хората, сега как човека, то не е удобно. Като не е удобно, ще си патиш. Нали? В смисъл, ние това за част от хората го правим. Не става за всички, защото някои отказват, други имат някаква причина, трети се местят, защото имат лош наемодател. Ние не казваме, че само наемателите са лоши, напротив. Аз самия лично съм страдал от кофти наемодател. И така че от двете страни има некоректни наемодатели и некоректни наематели. И така че това трябва да се проверява. Нали, като питам наемодателя, що напусна предния наемател, той ще ми каже. Има някаква причина. Колко време стоя? Колко време стоят всичките наематели до сега? И като видя, че те са сменили по 6-7 месеца, той трябва да има някакъв проблем. Или трябва да се смени начина, по който търси наематели, или има някакъв проблем в него. Да кажем, имота самият не е окей, да кажем, има високи сметки, има лоши съседи. Той самия като наемодател, да кажем, досажда постоянно кой какво прави и така нататък. Всеки си има право, разбира се, но си плаща съответната цена. Въпросът е, че при недвижимите имоти много често ние не разбираме каква цена плащаме. Тоест, нали, това понякога е на по-късен етап, когато вече се е случило. Какво трябва да се промени, за да може брокера истински да възприеме тази роля на медиатор между наемодател, наемател, продавач, купувач, за да може да улекоти процеса, да премахне възможни проблеми, които могат да се появят и сега, и в бъдеще? Какви са пречките пред него той наистина да изпълни тази роля? Най-голямата пречка е да иска. Нали, това е ясно. В смисъл, по-големия процент от бранша, за съжаление, го казвам, тръгна по този лекия модел, нали, пускаме обявки, звъни телефона, правим 3-4 огледа, ако искаш, и ние ставахме класически комисионери, нали, т.е. да изкараме някой лев. За съжаление, това не е нашия бизнес. Нашия бизнес има ясно представителство. Аз трябва да представлявам само страната, която ме е наела, да защитавам нейните права, но забележете, да защитавам правата не значи да нарушавам морала на сделката. Тоест, ако тя сделката не е окей за другата страна, брокера в ролята си на медиатор трябва да помогне това нещо да се избегне и тази сделка да не се случва. Нали? Това са неща, които са базови, но за съжаление ние не можем да разчитаме на морала на участие в пазара и трябва да има някаква регулация за това нещо, кой е къв и така нататък. Въпросът е, че посоката, в която се бяга с някакви обучения, защото има, нали, някакви предложения за закон за брокерите, за нашия пазар, то е в смисъл бяга в кофти посока, не е в правилната посока, разбира се. Нашия пазар страда от липсата на кооперативност между брокерите и оттам да е ясно кой чии права защитава, да кажем, както са примерно адвокатите, нали, т.е. съда влизаш, защитаваш ясно едната страна и това е. Разбира се, ние винаги гледаме сделката да е добра и за двете страни. И това също се върха на консултантската услуга. Сега дали го наричаме медиация или нещо друго, това са термини, които не искам да навлизам, но това е всъщност посоката, в която целият бранш трябва да се стреми. Защото понятието win-win, т.е. нали, двете страни печелят, при нас е win-win, аз два пъти мога да печеля, пък тебе два пъти да прецакам. Това не е много добра посока на правене на бизнес при нас и в тая посока трябва да се движи. Писмени взаимоотношения също, това е тотална загуба. То се казал, он е казал
и после вика, той не ми плати, пак не, той платих му, обаче еди какво си трябваше да стане. Това са глупости, но нивото на бранша ни все още е там. Или пък, ако разписваме нещо, то е все едно, че ще купуваме някой мол. Нали? Документи, които разписваш с участници на пазара и между нас, трябва да са много лесни за излизане. Нали? А не, ако излезеш, платиш двойно, тройно нещо си, пък остане нещо и те хората се блокират, не смеят да разпишат един документ, оттам не смеят да дадат правилна поръчка на брокера си и после се оплакват от брокера, но той никой не е бил техен брокер. Защото те не са го наели с договор, с краен срок, с цена на услугата, с определени изисквания. Те обикновено договора има само правото на брокера е едно единствено. Ако се е свършил цялата работа от заданието, да вземе едни пари, ако клиента приеме това, че окей, т.е. че е доволен от услугата. Всичко останало са задължения. Всичко останало в един договор са задължения и хората не смеят да го разпишат, т.е. да ми вменят тези задължения на мен, което е забавно. Ето ние с такива хора не работим. Но пазара веднага ще ги слуша, защото казва, аз може да изкарам някой лев, пък остане или какво си ще взема комисионна и той го вкарва в едни сделки, които са мармалат, защото той пък, дето е готов да изслуша всякаква оферта, той явно не прави бизнес. Нали? Брокера, който се съгласява всичко, той няма сделки. И вие трябва да бягате от този човек с 300. Но тия хората отиват точно при него, защото казва, той се съгласи, аз тук ще гледам, няма да разписваме договор, няма да правим това, няма да правим това. И оттам влизаме в съвсем други коловози, които не са окей. Но той пазара, за съжаление, голям процент от него е. Или подписваш договори, които едва ли не си прехвърляш имота, т.е. нали, не смееш да ги разпишеш, или не разписваме никакви договори, и ако ми докараш клиент напред това, ако остане това, ще ти платя и това са пълни глупости. Пълни глупости. Ами, ти така поговорихме продавачи, купувачи, а всъщност има едни хора, които сменят бранша, така да кажа. Интересен им е имотния бранш. Повечето от тях си мислят, че става просто само за имоти, между другото. Какъв е техният компас? Как пък те да интервюират своята агенция, така да кажа, нова агенция или пък да си открият агенция? Сега, ако нямаш никакъв опит на пазара на имоти, да започваш сам е пълна глупост. Ще кажа, що, нали? То е нормално. Аз също съм стартирал в миналото самичък. Знам какво се е случило. Със сигурност статистиката примерно показва, че 50% от фирмите по принцип, които навлязат в какъвто и да е бизнес, фалират през първите 12 месеца от основанието си. Тоест риска е немалък. За щатите говоря, ние нямаме тук такава статистика. 80% от брокерите, които стартират на пазара, и то в големи агенции, излизат от пазара до година и половина. 80% от брокерите. Само 20% от останалите изкарват до 5-та си година. Тоест говорим за една доста голяма сеч, силно конкурентен пазар. И ако ти отвориш офис, инвестираш и тръгнеш да правиш нещо без да имаш никакъв опит на пазара, не че няма да успееш. В смисъл, ще е прекалено скъпо и риска е много голям. Нали, тоест аз съветвам да си намериш, ако държи човека да е партньор, да си намери структура, която да му е партньорска. Тоест, ако той държи да е собственик, да купи франчайз или да стане част от някаква структура, която има по-голям опит. Тя може да има няколко международни компании, които имат представителство в България. Може включително да се обърне и към нас. Разликата между нас и тях е, че нивото на нашите обучения са изключително задълбочени. Всичко е качено в видеа и всичко е съобразено с нашия пазар. Защото в крайна сметка по-голям процент от компаниите, които са франчайз, предлагат франчайз, са американски компании и те това, което предлагат е... Да, не навлизам в подробности, нали, но да кажем, че собственика или менеджмента основно е някъде там. Докато при нас, като имаш проблем, дигаш телефона и от другата страна, както казах аз, дигам аз и решаваме този казус почти мигновенно. И т.е. човека се възползва от опита на цялата компания веднага.
А каква е концепцията за тази франчайз структура? И какво различава нея от една централизирана организация, агенция с всички брокери на едно място, спрямо отделни офиси, отделни франчайз партньори, брокери и така нататък? Сега първо понятие, концепцията франчайз е, нали, че ти купуваш нещо, което вече е готово. Нали? Има бранд, има някакво ноу-хау, има някаква система, по която се прави това бизнес, тя е ясна и ако спазваш този алгоритъм, стигаш до гарантирани резултати. При франчайза, франчайз структурите, там е ясно всеки кой с какво се занимава. Тоест, нали, собственика на бранда и на ноу-хау се занимава само с това да развива това ноу-хау и да развива бранда. С нищо друго. Тоест, да подкрепя. Неговия бизнес на практика не са бизнес недвижими имоти или крайния клиент. Неговия бизнес става успеха на този франчайзор или бизнес партньор, който отваря офис. А пък оттам работата на собственика на офис и на франчайз е да развива и да помага само на брокерите да са щастливи, за да може и обучени, и добре подготвени, за да може те пък да правят най-добрата сделка за техните клиенти. Тоест брокера отговаря за клиентите, менеджера или собственика на офиса отговаря за развитието на брокерите, а пък собственика на бранда отговаря за развитието на бранда и ноу-хау, обучение, подкрепа на целия бизнес. Това е. Тоест има ясни правила. При централизираната структура категорично не е така. Нали, там са разбити отговорности, внимание и така, но нали, всеки сам си избира какъв е пътя. Аз имам така доста опит в франчайз структури на всякакви нива и смея да кажа, че това е може би най-доброто, което е измислено, особено ако искаш да стартираш в бизнес без някакъв опит. Ако, разбира се, си искаш сам, това си е твоя работа. Това, което на мен ми е интересно при франчайз структурата, специфично за iBrokers, е разделението на райони, ако мога така да се изразя. И това какво означава това? Именно локалния брокер, локалната експертиза, познанията, възможността ти да дадеш повече добавена стойност на хората, които са там в района. Това е, което даваш на крайния клиент. Всъщност локалната експертиза е върха на бизнеса. Нали? Тъй като човек, когато оценява имот, него го интересува ти дали имаш сделки и информация за това, какво се случва на неговия пазар. А неговия пазар са едно каре, обикновено от 3-4 блока или там 5-6 къщи, една улица. Той не го интересува световната икономика, каква е, банковите кредити, какви са, какво се случва с пазара. Не го интересува какво се случва с пазара между тия 4-5 панелки или кооперации и така нататък. И ако ти нямаш локалната експертиза, това значи, че ти влизаш в ролята на продавача или купувача и започваш да се образоваш от нулева точка или от точка А, за да дадеш информация на собственика или на клиента, но тя ще е непотвърдена, тъй като тя няма да е минала през тебе тази цялата информация, а ти ще я приемеш основно през няколко обаждания към други брокери и ще гледаш и ти Имот.бг или там няколкото сайта, които са за Имоти.нет, са обяви и по този начин ще даваш информация. Локалната експертиза значи, че аз имам сделки в района, знам какви са тенденциите в района, какво предстои да се строи, какви проблеми има всяка сграда, плюсови и минуси, познавам хора там, мога да ги прозвъня, домоуправители, знам какви места има, включително в детските градини в района, каква инфраструктура ще се изгражда, имам някаква база от сделки, която може да седнем и да говорим. И това е на практика полезно за абсолютно всички, за другите брокери, защото лесно се работи с брокер, който е с локална експертиза. Аз като имам клиент, просто му се обаждам на него, намираме много бързо, да кажем, правилния имот, или купувачи, които има в района и чакат да излезе нещо, правя сделка бързо, всички печелят от това. Ако инвеститор иска да влезе и да строи в района, той търси точно такъв брокер, кварталния брокер, който е наясно с това, какво се случва в даден район и може много детайлно да ти даде от какви имоти има нужда, на какви бюджети да бъдат и активен пазара и оттам какво да построиш, т.е. той да ти даде това, което е най-скъпото нещо, заданието в един проект. Един проект дали ще е успешен, става ясно още когато седнат на масата инвеститор, архитект и търговец. Едни от големите проблеми на българския пазар е, че търговеца, т.е. брокерите, не участват в заданията.
Тоест, нали, инвеститорите не ги търсят, защото казва, аз си продавам сам всичко. Ти си продаваш всичко сам, но най-вероятно продаваш на някакви цени, които ти можеш да направиш по-добра сделка за всички, ако примерно проектираш по-качествени имоти. Говоря по-качествени, говоря като отговарящи на търсенията на пазара, а не като качеството. Качество е качество. Като става дума за тази функция на брокера, що се отнася до инвеститорите при проектантската фаза, искам да си поговорим за себестойността на строителите, инвеститорите по-конкретно. И оттам бих искал да поговорим за печалбите и за това, защо те са пряко свързани с това какъв е в крайна сметка продукта, който ние виждаме на пазара в повечето случаи. Нали, много хора се оплакват за малките, кутийките и така нататък. Що това е така? Ами, той пазара зависи всъщност директно от доходите на хората. И оттам, от доходите на хората се влияят наемите и от нивата на наемите се влияе вече строителство или стойността на сградите. Що го казвам? Това, нали, едното е свързано директно с търсене и предлагане. Когато говорим за строителство на себестойност, тя зависи изключително много от пазара на труда, тъй като 40% от строителната себестойност всъщност са заплатите на тези, които изграждат тия големи сгради. Тоест, когато растат нашите заплати, най-вероятно растат и техните. Когато пък пазара преживява такъв бум, какъвто е в последните няколко години, недостига на работна ръка е голям и примерно в момента един общ работник взима повече от един инженер. Примерно, но това е пазар. Нали? Оттам строителната себестойност, да кажем, в София в момента е от порядъка на 650, 700, над 700 евро на квадратен метър чиста строителна себестойност, като това е без ДДС. Тоест, ние на практика имаме една сграда, която я гледате построена, тя струва, да кажем, 1000 евро с ДДС. Даже над 1000 струва, като добавим себестойност на парцел, като добавим проектиране, като добавим финансиране някакъв процент, като добавим някакви други неща, като тук всеки наш инвеститор трябва да докара някаква инфраструктура до там, което никой не го смята, но това са огромни пари. Нали, като трябва да дръпне канал, пък ток, пък да сложи асфалт и тротуари около сградата, това повишава строителната себестойност и ние отиваме на нива от порядъка на 1200-300 евро с ДДС, което му е строителната себестойност. Там няма никаква печалба в тия пари. Нали, сега говоря грубо. Другия голям проблем, който ускъпява много строителство, е тези паркоместа, за които говорихме. Нали, че то е задължително за всеки апартамент, трябва да има едно паркомясто, но един гараж или едно паркомясто, заедно с общи части, подходи, рампи и така нататък, от порядъка на 35-40 квадрата е минимума санитарния за едно паркомясто. Ти използваемата му част е 18-20 квадрата, но ти към него имаш по две общи части и подходи, което значи, че едно паркомясто излиза себестойността му в момента е от порядъка на 23-25 хиляди евро с ДДС. Себестойност, чиста себестойност. Тоест той на всяко продадено и построено паркомясто той губи някакви пари, защото ти, да кажем, то ти излиза 24-5 хиляди е само това, нали? В него други разходи няма. Тоест ти като продаваш, той губи по едни 3-4 хиляди евро на гараж или на паркомясто, в зависимост от това кой район е и така нататък. И това трябва да го насложи на себестойността си на продаваните апартаменти, защото той трябва да спечели все пак и да завърши проекта. И оттам стигаме до нива, които, да кажем, в София цени под 1400-500 евро са притеснителни, бих казал, ако има такива цени, защото там няма печалба. Или има някакво смачкване на данъци, или някой взима пари и ги влага някъде другаде, или нещо му трябват някакви спешни продажби, защото няма как да стане под 1600-700 евро крайна продажна цена да се продава ново строителство. Просто няма, аз лично не виждам откъде да се изкарат пари. Също е за Пловдив, Варна и Бургас, тъй като там заплатите няма голяма разлика. Айде малко има по-ниска строителна себестойност, поради, нали, по-малки разстояния, от това къде се изхвърлят пръст и тем подобни неща, бетоновите възли къде са, но порядка на 550 евро без ДДС е строителната себестойност. Тоест, нали, тая сметка ще падне с едни
150-200 евро надолу за тези големите градове. Вече сега за другите градове не знам. Но докато пазара на труда е окей и лихвите на банковите кредити са на тези или малко по-високи нива, не виждам просто откъде може да се свият продажните цени. Ако отговорих на този въпрос. Ами аз в добавка на това, тъй като ние преди сме коментирали цената на квадратен метър спрямо бюджетите. Нали, Да. Кое е важно за едните участници, кое е важно за другите участници. В този случай искам по-скоро да коментираме большинството от предлагането на пазара. Защо е такова, каквото е. Тези квадратури, този тип имоти и така нататък. Тъй като смятам, че това е важно. Ами аз затова почнах от наемите, защото наемите и вноските по кредитите са долу-горе близки на всички пазари по света. И оттам трябва да се ориентираме масовия купувач какво търси и какво е готов да плати. Сега всички са вторачили в едни изчисления си калкулатори и обикарат за цената на квадратен метър, но ако един двустаен апартамент е, да кажем, 100 квадрата, никой няма да го купи или цената му на квадратен метър ще слезе много надолу, тъй като бюджета му ще стане прекалено голям и ще е, да кажем, близък до бюджетите на 300-стайни апартаменти. Хората не живеят в квадратни метри, живеят в стаи. И оттам инвеститорите играят тази игра на пазара търси хикс на брой двустайни и тристайни. Той не знае колко, просто гадае. Тъй като това говорим за жилищна политика в държавата, че ние не знаем от какви жилища, с колко стаи има нужда пазара жилищния. И оттам инвеститорите гадаят. И правят едни тристайни и двустайни, като гледат те да са в бюджетите, в които хората могат да ги купят. Защото всеки иска да живее на широко, но не е готов или не може да си позволи да плати такова жилище. Нали? Не може един двустаен да струва, да кажем, 200 000 евро. Той струва в някои райони, но, да кажем, масовия в там Варна, Пловдив, Бургас не може да даде такива цени, защото там си над цените даже и на тристайни апартаменти, доколкото виждам какво се случва из нашите офиси като продажни цени. Ако успях да отговоря. Тоест хората са активни в определени бюджети за двустайни, в определени бюджети за тристайни апартаменти и оттам инвеститора проектира и прави тези кутийки, за които ще говорят. Но ние на практика търгуваме с пазара на земя. И ние трябва да гледаме какво се случва в развитите икономики, към които се стремим. Там жилищата по-малки ли са или по-големи? Все по-малки. Нали? Така че това е свързано с доходите на хората и възможността, която те имат да плащат за тези жилища. Така че... Тоест тук има сблъсък между реалността и желанията на хората. Да, нормално. Всеки иска някакви големи неща, красиви, хубави, но те струват определени пари и ти няма как да си ги позволиш. Или то даже понякога не е толкова и практично да го направиш това. Така че той пазара на практика пази и крайния купувач от това да ни прави глупости, да кажем да си купува някакви масовия клиент, говоря, някакви огромни апартаменти, които после трябва да ги обзавежда, трябва да ги поддържа и така нататък.